Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZONBG. И онзи стрим, който остана за вчера, се отлага за утре от 16:00, така че не го изпускайте. И за хората, които не знаят, вече стиркаме печелившия от този пост в Instagram профила ми, така че ако искате да следите за бъдещи такива, просто ме последвайте и гледайте постовете от време на време. А сега, да започваме! Непроверени билети и карти, непроверени! Айде! Момче, с тези 20 лева, като ми изкочите, как да разваля? Ако всеки ми дойде с по 20 лева, сега ще събера малко стотинки от другите и после ще се върна при тебе. Задръж. Непроверени. Кво? Те всичките подкупи му вадят. Не, аз съм с 50. Оле-ле. Непроверени. Това ми напомня на един път, в който ми стана супер тъпо. Пътувам си аз цял ден с градския транспорт в София. Пълня си джобовете с билети. И идва проверяващ и ме кара да му покажа билета си. И аз си вадя билетите от джоба и съответно те бяха към 7-8. Обаче, от тези 7-8 са всички стари, но не и този, който трябва да му покажа. И почвам да бъркам в другите джобове. И той не спира да ме зяпа, а аз не спирам да си бъркам по джобчетата. И накрая, като го открих, мале, така си отдъхнах. Когато получиш пенсията ден по-рано. Как изобщо имат сила да се клатят на тия години? Майко ми, бъде. Повтаряй след мен. Дали се получи? И? Кво трябва да стане? Повтаряй след мен. Тък му си казах, че ще го направи после бързо и трябва да го направя аз. Значи, жената е като колата, мъжа е като виното. Жената като почне да старе, иска повече поддръжка. Да. И после чупи, ръждясва. Това е малко виснат калници. Докато мъжа като старе, става като виното. Дига цената. Както да си му мислят жените малко. Той ми хареса. Мога! Защо не можеш, бе? Не мога! Защо не можеш? Силите ми спи! Кой ти спи силите? Не мога! Кой ти спи силите? Ох, лошо ми е! Кой ти спи силите, бе? Лошо! Когато те изпитват за тройка. Клипчо, какво искаш да взема за Коледа? Какво искаш да ми вземеш още? Душата ми взе, парите ми взе, колата ми взе, здравето ми взе, всичко ми взе. Мустак, говорят за подарък! Клипчо, какво искаш да взема за Коледа? Какво искаш да ми вземеш? Душата ми вземеш, парите ми вземеш, колата ми вземеш. Истината боли. Излизам от бензиностанцията и качвам се в колата. Ганс първа, турбото свири и викам, бе аз турбо нямам. Бе мъжа крещи отзад децата, жена какво правиш? Бе аз се зачуди и викам, аз си мъж нямам. И поглеждам и аз съм закачила на чужда кола. Това само жена може да го направи да неделя къде се качва. Ако видите едно момиче да има парола на телефона си, постоянно го държи на безшумен режим и с екрана надолу, да знаете, сигурно предпазва тайната рецепта на баба си за домашна лютеница от кражба. О, да! Със сигурност! Не мога. Когато ме изкарат на дъската. Не съм. Ма спокойно, отпусни се. Тя ли не може, бе? Няма проблем. О, не. Ще бъде ли обидно, ако не гледам към вас? Не, добре, ако искаш, върни се назад. Върни се с гръб, няма никакъв проблем. Това не се окачили цялото. Баба ми, няма ли някой момченце, който си харесала? Еми само три. А! Само три! Често казвам, предпочитам той пред това да не ми обръщат внимание. И не знам защо момчето накрая гледаше толкова лошо, въпреки че това е супер яко. Не идва, не минах през Рилския манастир да запаля една свещичка. Татурил съм си го тук на лявото бедро. После отбих до Килифаревския манастир да запаля там една свещ. Господи, помогни. Там си го татурил до Дряновския манастир, който ме отзаде.
Когато бебето не иска да пали. И на магистралата спрях в един параклис. Ясно, бате! Сега ще бъда принуден да използвам цялата строгост на закона. А, така. Какво ти бе? А! Вашите документи на автомобила. Батман! Не ме ли позна? Не. А сега? Не. Аз съм... Бативан. Бативан! Чува, помня всички тя и... Аз... Ще тръгвам. Чакай. Къде ще тръгваш? Жената ще ма чака, бе, човек. Ти не ме интересува жената ли, майката ли, бащата ли? Ти въобще как караш, бе? Ами как да я карам? Обичайните проблеми, нали знаеш? Криза, не мога да се излиза навън, ако тоята пара свърши, работа няма. Ми ти, как караш, бе? Ще трябва пиша маската. Ха! Защото си без маска. Как съм без маска? Аз съм роден с маска. Аз ако нямах маска, нямаше ме позная, бе. Аз не те познах. Това е добре. Виж какво църка, че директно... Олеле! Това трябва да си го включа да го изгледам цялото обаче. Искам да ви кажа, че ми беше изключително приятно с вас в тези часове и така вие сте много добър и симпатичен човек. Знаете, аз искам да ви попитам, аз имах ли право така да бутам хората или то се получи? Какво му стана? Искам да ви попитам, кога ще имам следваща? Напуснете колата го, вие сте за друга категория, госпожо, моля ви. Искам да ви кажа, че ми беше изключително приятно с вас в тези... На човека изобщо не му е било приятно обаче. Дам ти 5 лева, ако направиш ония номер с маската на ония две ти момичета е там. О, нямаш проблем, брат. Тюм. Какъв е този номер? Защо? Защото няма две хубави най-добри приятелки. Защото няма две хубави най-добри приятелки. Ясно! Знам, че ме обича. Влюбена е в мене. Също както аз. Ще бъдем едно щастливо семейство. Знам, че ме обича. Влюбена е в мене. Също както аз. Ще бъдем едно щастливо семейство. Колко връзки си имал до сега? Ми, зависи. Зависи кой го гледа в момента това. Една да речем, две, айде. Три. Две. Три. От какво те е страх? Да фърли турбото голф със сигурност. Сега. А, ми, не. Зависи. По време на играта. Давай, аз ще му вляза отзаде. Давай. Да. Хайде, по-бързо, нацкай отзаде. Давай. Влизай по-бързо, по-остро. По-смело. Още малко. Още сме готови. О, да, точно така. О, да, свърши се. Давай. Как ми се моля, ще ме гримираш безплатно да се снимам? Аз съм ти се молил. Колко пъти ми звъня? Милинко, ела да направим един грим безплатно, да се снимаш, да пуснем на лайк. Дай му газ, тихо няма пазя аз, Яко бас. Никога не съм гримирал никой безплатно. Че неизвестна певица като тебе се гримира някой. Гримирал съм те веднъж за 15 минути и съм взел 400 лева конвора. Слава, Бог, направим като тръвещи. За 15. Абе, аз кога съм те гримирал те без пари, бе, маймуно? Ти си ми се молил да ме гримираш, бе. Тапанар, толкова си ограничен и толкова иска да спъхнеш на мой гръб. Мале. Няма да е то българско шоу, ако не стане някоя простотия по време на него. Аз на 20 години като зрял възрастен. Един приятел направи същото, само че без дори завивка. А! Мамо! Да. Аз съм дюнер! Вау! Супер! Горката жена! Да! Какво отчаяние само! И тъй като всички интересни гости ми отказаха, днес... Да. На гости ми е Мъци, влогъра Мъци. Моля! Ти, надявам се да харесат това шоу повече от най-недоклатеното ти шоу. Хора, аз Мъци, вие не сте. Защо се сорат? И по-добре, че не сме. Аз си единственият човек в света, който хем е плешив, хем има мазна коса. А знаеш ли кое е единственото по-гадно нещо от личността ти? Кое? Видеята ти. 300 000 абоната в YouTube.
Ти имаш 3 пъти по-малко или 4-5 пъти по-малко. Много, много, много по-малко. Ако аз съм зле, просто смятай ти каква киша си. О-о-о-о! Майко, майко, голям цирк. Здравейте, приятели. Искам да ви кажа, че аз вече се промених. Аха! Аз вече не съм гей. Писна ми от тези излагаци и от тези гейски истории. Вие бяхте прави. Не ти вярвам. Заради това аз си търся жена, която да ми готви, да ми чисти, с която да си създам семейство, да си направим деца, аз да ходя на работа, да я изхранвам. Да бъдем едно много щастливо семейство. Не! Кандидатките не. Да ми пишат долу в коментарите. Имам. И аз ще ги последвам. 5500 който коментара. Който иска да се запознае с мен. Аз съм едно обикновено момче. Не съм богат, беден съм. Бог е създал мъжа и жената. В Библията пише мъж и жена само. Не, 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 не. Това не мога да го повярвам, не. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!